Сидіти до побуту. Thank you.
Andi, Andi. Bravo, Pite, bravo, Pite. Pase. Neta. Vieš, vie, brzo. Brzo, Mati, ide. Kali. Това е. Това е. Браво. Не, пастовки, да ви се върху. Че, че, харе, викам, на кой ще подаваме? Биеме, биеме, айде! Иде, тук, иде запред! Добре! Слушай! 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 Ти изкарай от тъде. Виченци, Монтело. Айде, тръгвай. От Интер. Тито, гледай! Първо се. Тито! Остан пас, гей пак не му снимам. Обръщ. Пак, ей го до тебе, айде. Шивай се опита. Тръгнали бе, кавалери, да не викам като ямбал. Тръгнали, други ден. Дигни, викни, тръгни, набегай ги. Че играете после 5 часа и 10-то. Нагърбете се там още. Да, моля.